И здравейте хора, днес ще ви представя за първи път ревю на футболни бутонки, които трябваше да изпробвам, за да ви донеса достоверни факти. Нека да започнем с ревюто. Нека да започнем с фактора, че те имат по-добро захващане на всеки терен в сравнение с стоножките, защото те имат бутони. Втория фактор, това е директно не само за всичките типове бутонки, а за този. Това е Mizuno Morelia. Буквално преди да почна да играя, бяха вече готови за моя крак, нали? Без да трябва да има някакъв период, в който те се пригодяват за моя крак. Направени са от естествена кожа на кенгуру, което означава, че са супер удобни. Смених си местоположението, за да ви покажа следващото нещо. И това е, че има добър падинг на самата обувка вътре за петата. Падинга за всичко друго също е добър, особено към пръстите. Пръстите падинга е най-добър май, което означава, че е супер удобно да се играе с тях. Като за финал ще ви покажа нещо, което не се вижда, обаче се усеща на топир. Okay. Много е тънко. Ето тук. Самата кожа е тънка. И това прави самата бутонка много по-лека, отколкото другите. Защо ли така? Защото се пести бая материал. И до следващия път.